Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не веди нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Царство, силата и славата на веки. Амин. Днешната тема е проблеми пред християнските семейства. Вероятно, ще е първа част, може да се продължи. Да. Ще видим как се потича във времето. Както казахме миналия път, първата част малко по-обща, така поставяща казуси, които са касащи повече хора, ще бъде излъчвана и на живо, така и и записвана. Вече втората част с вашите въпроси, конкретни казуси, лични така проблеми и споделяния ще бъде така извън записа, така че вече тук нататък давам думата на нашия гост, презвитера Зоя Димитрова. Благодаря. В изминалите седмици имах възможност да получа обратна връзка за това, което сме правили тук, от някои от присъстващите, също и за хора, споделих вече с Пламен, които са гледали записите. И това, съчетано с въпросите, които вие поставихте като евентуални теми, ме насочи към идеята да започнем по темата проблеми пред християнските семейства, нали, което е много, много широка тема. Тя изобщо не може да бъде изчерпана в една, две, три. Много е вероятно да остане тема, която в отделни части да се развива и до края на формата в предвидената учебна година. Да вървим в посоката на търсене отговори за тези проблеми през това, което ви предложих в първата среща. А именно изучаване, подчертаване и възприемане от ваша страна на действителните разлики между мъжете и жените. Първо предлагам да вдигнат ръка тези от вас, аз за да мога да ви виждам, които са родени в нуклеарни православни семейства. В смисъл, родителите ви са били православни, практикували са такъв живот. Нали? Християни по кръщелно свидетелство, нямам го в предвид това. Които са прибягвали към таинствата и към святата литургия, може би. Да, те знаят какво е, нали, знаете какво е практикуващи християни. Да, не исках да обидя никого, да. Добре, двама. Повече от нищо. Така, след това да вдигнат ръка тези от вас, които в момента са в семейства, в смисъл имат половинка, или тези от вас, които вече са имали половинка, пък по някакви причини са се разделили. Тук сте повече. Добре. Сега, вие, които вдигнахте ръка, предполагам, че още с запознаването на именованието на срещата за днес сте отворили в ума си проблеми, които вие сте считали за такива. Другите от вас, останалите, които втория път не вдигнаха ръка, вероятно имат спомени за проблеми, които са наблюдавали в биологичните си семейства. В смисъл между родителите си.
Разбрахте ли ме? Окей. Сега, моля, дръжте в ума си тези проблеми, мислете за тези неща, но моля да затворите очи и аз през това време ще ви прочита нещо. Може ли? Предполагам, че всички вие сте чели първото послание на светия апостол Павел до Коринтияни, дори с затворени очи, пак предполагам да сте същото. Чели сте 12 глава, в която се говори за човешките дарби. Защо я споменавам? Защото свързана с нея директно е глава 13, а именно химна на любовта. И така. Да говоря всички езици човешки, дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда мед, що звънти, и кимвал, що звека. Да имам пророчески дар и да зная всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и планини да преместям, щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот, да предам и тялото си на изгаряне, щом любов нямам, нищо не ме ползва. Любовта е дълготърпелива, пълна с благост. Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безчинствува, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда не се радва, а се радва на истина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада, а другите дарби, ако са пророчества, ще престанат, ако са езици, ще замлъкнат, ако са знание, ще изчезнат. А сега остават тия три – вяра, надежда, любов. Но по-голяма от тях е любовта. Можете да отворите очи. Как се чувствате? Мислейки за проблемите, всеки каквито има, по темата със семейството, и осветени в Божието Слово през думите на светия апостол Павел. Незнанието слабост ли е? Незнанието за другия, пък ако щете, дори незнанието за самите нас. Ако не се познаваме достатъчно, това слабост ли е? Останалите, какво мислите? Не е слабост. Не е слабост, че не се познаваме. Това души непознати и почват да се познават. Колко се познаваме ние жените като жени и мъжете като мъже? И съответно ние жените колко познаваме мъжете и пък от друга страна мъжете доколко познават жените? Говоря на базово ниво. Защото смятам, и практиката ми го показва, за това го и смятам, че там стои един много сериозен процент за проблеми между хората. Просто не се познаваме. Отвън се виждаме, нали, можем да различим той е той, но всъщност ние не се познаваме. И за това си позволих да поведа работата с вас именно в тая посока. Да се опознаваме. Такива, каквито Бог ни е създал. Защото миналия път споменах, че всичко, което е било необходимо за мъжа като мъж и за жената като жена, според предназначенията им дадени от Бога,
Те ги притежават. Бог ги е вложил и в мъжа, и в жената. Без изключение. Нужното. Но и единия, и другия имат и свободна воля. И вече от тук насетне стават разминаванията, следствие на които се случват проблемите. Слушам ви. А колко е постижимо и познанието? Значи аз мисля, че цял живот до края всеки ще намира в другия нещо, което не е видял до тогава. Нещо, което не е видял като личностна характеристика на съответната личност, съм напълно съгласна и веднага обяснявам защо това е така. Защото човешката структура е динамична и тя се променя постоянно, буквално през целия ни живот. Съответно, различните ситуации, в които изпадаме в различни етапи от жизнения си цикъл, предизвикват у нас и различни проявления. Не ви ли се е случвало да реагирате в някаква нова за вас ситуация, по начин по който самите вие да се изненадате от себе си? Защото на мен ми се е случвало. Толкова непредвидимо, как ще ме познава другия до мен, след като самата аз се изненадвам от нещо, което ми се случва за първи път. Така че това да. В тая посока съм съгласна. Вие? Ние може би не формулирахме добре въпроса и хората може би не го разбраха. Става дума, когато се съберат двама души и влизат в някакви отношения. Какво ще очакваш от тази средностатистическа жена срещу тебе? Да знаеш, че срещу тебе стои жена и тя ще реагира като жена, ще се отнася като жена. И съответно жената да знае, че срещу нея е мъж. И доколко жената познава средностатистическия мъж с неговите реакции, особености, начин на мислене и доколко мъжът познава жената с него начин на мислене. За това говорим. Мисля, че това е въпросът. Да. Точно за това става дума. За средностатистическите хора. Точно така. Защото няма как да има толкова изчерпателно изследване, което да претендира, че покрива 100% от човечеството. Нали? Това не е възможно. Говорим за средностатистическите мъже и жени. В тая връзка за базовите знания искам днеска да започна с различните нива, до които достигат сензорните възприятия при мъжете и при жените. Понеже имаме много сензори, няма как в една среща да ги обхванем всичките. Днеска ще започнем и по-нататък, по-малко ще продължаваме в следващите. Надявам се да започне и този процес на отговаряне на въпроси, нали, естествено всеки за себе си. Тук не сме на такова мероприятие, на което всеки трябва да даде пред всички отговора на своите си въпроси. Те за това са си и ваши, за да можете вие да им намерите отговорите. Ако имат затруднения, разбира се, каквото можем, ще помагаме. И така. Чували сте всички за, в кавички, понятието женска интуиция. Какво представлява женската интуиция? При сътворението на света и човека, Бог вложил в жената способността да износва и да ражда живота, да се грижи за децата и да опазва домашното огнище. Затова и Бог обезпечил жените с много по-чувствителен сензорен апарат, отколкото мъжете. За жените се оказало жизнено важно да развиват и усъвършенстват способност да долавят и най-финни промени и всякакви подробности в настроението, външния вид и поведението на околните. Всъщност тази изострена способност представлява женската интуиция. Могат ли мъжете да дадат пример за израза жените са скенери? Противници на това твърдение има ли? От мъжете питам. Жените знаят, че е така.
Няма защо да ги питам. Има това, ако беше истина, нямаше да има толкова много и разочарования, и погрешни мнения, и погрешна преценка. Но ние говорим за средностатистическите жени. Нали направихме тази оговорка, както и за средностатистическите мъже? Да, разбирам, че вие твърдите, че средностатистическата жена няма проблем да прецени било мъж, било жена, колега или каквото и да е било. В първия момент, както каза господина там в първите няколко секунди, да. Но не говоря за това, че ще го прецени като характер. Нали? Вие под преценяне какво разбирате? А вие какво имате предвид? Кога? Точно това разбирам. За 3 секунди разбираш какъв човек стои срещу, да. Срещу теб. Само за да отговоря да. Да. Способност за локализиране и установяване на определени белези. Разбира се, подробностите. Говорим за сенсорен апарат. Тук става въпрос, ако видиш един човек за 5 секунди или там за 20 секунди, какво в него и от него ще забележиш? Да. Ще запомниш как е облечен, каква е косата му, каква е прическата му, бръснат ли е, не е ли бръснат, ако става дума за друга жена, как е облечена, бижута има ли, няма ли, скъпи ли са, евтини ли са. Изобщо всичко това, което виждаме на прима виста. Да? Аз като мъж също го виждаваш. Добре. Значи сте извън средностатистическите. Да, мъжете също ще го запомнят, но за повече време. И ако им се обърне специално внимание върху това, те запомнят други неща. При тях интересът е друг. Да. Не знам дали може да потвърдите, че 99,9% от жените, които са разведени, ще ви кажат, че се развели, защото той изведнъж се е променил. Аз открих нови неща, които мисля, не съм очаквала, че ги има. Това не означава ли, че локатора или тази сензорна система просто не работи? Ами, не означава. Да. Да. Не означава. И ще ви кажа от практика, че съвсем същия е и процента на разведените мъже, които казват точно същите неща. Да, но те не твърдят, че имат локатор. Те не твърдят, да. Те не твърдят, съгласна съм. Да. Те не твърдят това. Така е. Добре. Имаме ли съгласие, че жените са скенери или нямаме съгласие? Тоест, смисъла на това, което казваме, че Бог е устроил жените така, че да могат за много по-малко време да имат много по-широк поглед върху заобикалящото го. Заобикалящото ги. Защото това е важно. За да могат да изпълняват действителната си функция, и свързана с оцеляване на вида през децата, те трябва наистина изключително бързо да могат да схващат неща, които по отношение на мъжете просто не са задължителни да бъдат по този начин. Да, сигурно има мъже, които са много по-бързи скенери и по-всеобхватни от жените, но те не са задължени да бъде така. Докато при жените наистина е въпрос на оцеляване на вида. И сега ще ви дам пример от едни скенерни тестове, които са правени от невропсихолози в Пенсилванския университет, ръководени от професор Кюр, в състояние на почивка. При 70% от мъжете мозъчната електроактивност е изключена напълно. При 70% мъжете като почиват. При жените тази цифра в състояние на почивка е само 10%. Тоест, жените почти непрекъснато приемат и анализират информация от обкръжението си. Затова по-често ни боли глава. Пример. Повечето жени на практика знаят почти всичко за децата си. Кои са им приятелите? Каква музика харесват? Какви игри харесват? Какви предавания, телевизионни и всякакви други там предпочитат?
любими храни, любими дрехи, за какво мислят, от какво се плашат, ако щете и какви пакости подготвят да направят, докато са по-малки. Надежди, очаквания. Горе-долу няма област от живота на децата, с която майките да не са наясно. При татковците. В преобладаващия случай те знаят, осъзнават, че в дома им живеят и едни така по-мънички човечета. И до там. Да, не, моля, потвърдете, откажете. Да. Обаждат се жените. Нещо това да им говори на мъжете. Значи, вероятно е така. Разбира се. Пак казвам средностатистически. Разбира се, че и аз познавам бащи, които наистина не отстъпват в нищо от това, което изброих за майките, както, за съжаление, познавам и майки, които изобщо не се вписват в това, което казвам по отношение на децата си. И тук даже бих искала да така с... То не е известна тъга, то си е със сериозна тъга, да кажа, че в последните години наистина с болка забелязвам, че този процент на майки нараства. Което е много тъжно. Има. Естествено, че има. В същото време не мога да кажа, че със същия темп нараства процента на татковците, които отговарят на изброеното за майки. Тоест, това какво ви говори? Че децата започват във все по-голям процент, със съжаление, да остават в неизвестността. Да. Това обяснява ли ви агресия в училище и всякакви други проявления, които ги наричаме противообществени и така нататък? Те всъщност са противоличностни за самите личности на децата. Чули сте и за родителското отчуждение? Вписвайте си ги всичките тия неща. И сега? Прощавайте, да. Понеже има въпрос от интернет. Знаем ли защо процента майки, които не познават децата си, нараства? Можем ли да предположим поне? А, знаем си го. И да го предполагаме, и да не го предполагаме, си го знаем. Това, че жените... Хайде да не казвам жените. Това, че всички хора правим така, че да отстъпваме все повече и повече от онова, което Бог ни е вложил като изначални функции, какво ви говори? Че ставаме повече жени или че ставаме повече, или че мъжете стават повече мъже, бягайки от тия функции? Ето го отговора. Аз го казвам от отдалечаването от Бога, но кой какво мисли в тая посока? Това е мое лично мнение. За мен отстъплението от Бога е това, да бягаш от изначалната си роля. Времето, което в едно семейство се събираме, нали, времето сега изисква жената да работи. Аз лично често работя извън работно време и просто виждам как с години това се отразило зле на отношението ми с децата и така нататък. А какво остава за семейство, които не са православни? Искам да кажа, че трудностите са изключително много и просто с тази настройка, която има православния човек, нали, да отстъпи, да разбере, да любовта, която има, е много важна, нали, което казахте. Въпросът е да се подхранва, но просто човек трябва да ги знае тия неща. Но аз пак ще върна към базовите знания. Когато човек максимално възможно, разбира се, на 100% няма как да се случи, познава себе си, познава и другия до себе си, било мъжа или жената, първо е по-лесно и второ
Самия факт на това познание, убедена съм, доближава до Бога, защото не може човек да измисли такова съвършенство, каквото Бог е измислил. И ти, ако през творението не можеш да оцениш Твореца, то какво друго можеш да направиш тогава? Нали? Най-силното доказателство за Божието присъствие е самото творение. Разбира се. Да. Искам да изпитам. Когато се говори за християнското семейство, може би трябва да се започне с това, каква е целта на християнското семейство. А според православното учение, поне това, което аз съм чел, целта на християнското семейство е двамата да се спасите, да си спасите душите, заедно преодолявайки, нали, всички препятствия. А ако целта на християнското семейство е в кавички християнско вече, е да, примерно, се създадат деца, но без презумпцията, че тези деца ще ги заведеш и тях с възпитанието към Бога и към спасението. Ако целта на това семейство е да си намериш апартамент, кола, нали, мъж, престижен, кариера и куп други, да не ги изброявам всичките, няма как да се получи каквото и да правиш. Защото не се връзва в премъдростите, пише също така, съжалявам, няма да цитирам точно, пише, че на, примерно, зъл мъж, на лош мъж се пада зла жена. И той чрез изтърпяването на това нещо се спасява, както и обратното, да рече. Между другото, в премъдростите има страшно много поучителни неща относно това, но целта остава същата. И когато целта е спасението, нали, дори без деца, защото при много семейства се създава фикция за децата, и ако по някаква причина Бог не им дава деца, те се разделят или почват да правят небогоугодни неща, за да се създадат децата, и в крайна сметка това също води до разделяне. Та основното, според мен, от което трябва да се тръгне, е каква е целта на християнското семейство, и оттам вече да се търсят причините за всичко останало. По богословско определение, целта на семейството, там не пише християнско, пише семейството, ние разбираме за какво иде реч, е подпомагане, взаимно подпомагане на двамата съпрузи по пътя към духовното и нравствено усъвършенстване. За това става дума. Точно за това. Взаимно подпомагане. Не знам дали ще мога да се изкажа правилно, но дано. Нямат съзнание, че аз вземам някоя, за да я подпомагам, тя да си спаси душата, и тя ще ме вземе мене, за да ме подпомага тя. Които имате някои, в предвид? Които се вземат двамата. Така. Значи те, хората се вземат, за да живеят заедно и да си, да се изпитват, да си, може би несъзнателно или подсъзнателно, те си създават един друг изпитание. Въпросът е, че трябва да ги изтърпят и заедно да имат идея всеки да изтърпи другия, да дава на 100% каквото може от себе си, с цел да спаси душата си, а и да подпомогне и съпругата си или съпруга си, съответно да се спасят. Но не винаги това става без да му създадеш някакви отрицателни емоции. Да... Тук не виждам връзката между това, което казахте, и това, което казах. Може да се не го човек... отрича по никакъв начин. Да, добре, добре. Не ме разбира. Подпомагане. Може да считате, че не съм ви разбрала, но това е различието в новозаветно време от функцията на семейството, на брака в Стария Завет. Защото там раждането на деца е стояло на първо място. И то е разбираемо. Защото в Стария Завет се очаквал Месия. Защо са били айде меката дума, не харесвани от обществото родителите на Света Богородица? Защото са били бездетни. Укорявани. Да, да, добре, айде укорявани. Исках да мина с по-меката дума, ма добре, да кажем укорявани. И същото е било и с родителите на Свети Йоан Предтеча, които също в сериозна възраст са добили дете. Значи, за това общество е било раждането на деца на първо място. И затова в Новия Завет нещата са изместени в по-дълбоката плоскост.
не е важно колко сме от една страна, а и от друга страна той, Месията, Спасителя вече беше между нас. Няма какво да го чакаме повече. Нали, някои днеска го чакат. И за това, понеже всяка душа е ценна, а Бог е създал човека социален, и миналия път това го споменахме, има нужда от половинка, с която да си помагат. На първо място да си помагат. Пак ви връщам в битие миналия път. Помощник немо подобен, нали, да му сътворим помощник немо подобен. Ма той помощник не е само за да копаят заедно. Той помощник е във всичко, което получаваме като изпитания през живота си. Да, страдание, да, болка, да, съгласна съм. Може да го съзнава, това нещо другия да не го съзнава. Той да създава проблеми. На човека, сигурно, който иска да се спаси, тия проблеми, които му се създават, той ги приема като изпитание и спасява душата си. Добре, нека да говорим в светлината на хипотетично. В светлината на християнско семейство, в което и двамата съзнават, че са християни. Айде да конкретизираме още повече. Православни християни. И от тук нататъка да можем някак си по-лесно да влизаме в разбиране на това, за което става дума. Съгласни? Добре. Аз ако може само да кажа как го разбирам простичко. Аз разбирам, че целта на семейството е да си намери мъжа приятел и жената приятел. Защото приятелство между мъж и мъж не може да има такова искрено до край, както и между жена и жена не може да има. Според мен най-важното е приятелството, човек да има човек, с който да си споделя и да се разбират. За мен това е най-важното от всичко. Тук виждам пълно съвпадение, да, с евангелския принцип. Да? Разбирам, да. Няма любов по-голяма от тази, да положи живота си за своите приятели. В тази връзка, защото свещеник ми го е казал, между мъжа и жената не може да има приятелство. Това така ли е? Защото според мен... Ако става дума за чужда жена и за чужд мъж... Не, говоря за съпруг и съпруга. Съпруг и съпруга. Сега, тук мога да отговоря единствено в лично качество. Да. Защото за работата ми с клиентите, каквото и да кажа, ще бъде субективно мнение отвън. Но за себе си мога да говоря. Да, моя най-добър приятел в този живот за последните... Виж, че трябва да ги смятам трудно. До година ще станат 50 години. Е съпруга ми. Слава Богу. Благодаря за отговора. Това е. Да. Станал ми е приятел, когато съм била на 12 и половина. А той на 14 и половина. И продължава да ми бъде приятел и до днес. Нали, после ми е станал мъж и разни други неща са се случили. Да, после ме направил презвитера, но всъщност той е моя приятел. Така, малките човечета, чули сте израза «всичко е в очите». Чули ли сте го? Да. Добре. И така, знаете, че окото се намира извън черепната кутия и е продължение реално на мозъка. Ретината, която е разположена в задната част на очната ябълка, се състои от около 130 милиона пръчковидни клетки, наричат се фоторецептори. Посредством тях възприемаме черното и бялото като цветове. Отделно от фоторецепторите има още около 7 милиона вече конусовидни клетки, значи първите са пръчковидни, другите са конусовидни, които осигуряват на практика възприемането на останалите цветове. Черното и бялото виждаме с пръчковидните, с конусовидните виждаме всички други цветове. Тези конусовидните клетки се осигуряват от хикс хромозомата. Знаете, че жените имаме две хикс хромозоми, мъжете имат хикс и игрек хромозома. Значи само от тая биологична, от този биологичен факт става ясно, то очевидна разлика, че по различен начин
мъжете и жените виждаме и описваме цветовете. И веднага ще ви кажа как моя съпруг определя цветовете. Червено, синьо, зелено, жълто, до там. Сега, че ние жените виждаме слонова кост, екрю, шампанско, блатно зелено, тревисто зелено, морско зелено, каквото още там се сетите, наистина, наистина ги виждаме. Наистина е така. Но разликите са на лице. А и бледоморово виждаме. Проблемът е, че просто има много мъже, които не има, но доста повече, които са далтонисти, при жените няма далтонизъм. Това е също така. Той може и да ги вижда. Въпрос е, че определянето им влиза в първите няколко. Сега, блатно зелено, матревисто зелено, ма нам си още какво зелено, той ти казва зелено. Ма такова синьо, онакова синьо, безброй, безброй нюанси, които ние бихме видели на синьо, той ти казва синьо. Стига да не е да. Художник. Стига да не е художник или дизайнер. Да, стига да не е художник, да, да. Пак говорим за средностатистическите мъже. Склерата, нали бялата част в очната ябълка на човешкото око, за разлика от очите при бозайниците, например, е забележително по-широка. Това обръщали ли сте внимание? Това позволява по-голям диапазон на движение на самото око и по-точно насочване на погледа, което от своя страна е определящо важно на практика за междуличностното общуване, а именно очи в очи. Направи ми впечатление в миналата среща, че аз виждах на практика само тук първите няколко реда и то тези, които нали, особено така бяха малко по-височки. Другите изобщо не ги виждах. Сега мисля, че можем да реализираме визуален контакт с всички вас, с изключение на хората, които са там. Според вас има ли разлика единия тип общуване и другия? Разлика в единия и в другия тип общуване. Вие как го усещате? За това става дума. Нали, защото то дори не се назовава. Ето ви и едно от обясненията, защо на места, където трябва да има някакви обществени събирания, говорени и така нататък, има едни издигнати местенца, дето им казват подиум, сцена или нещо подобно. Случайно ли според вас солея в църквата е издигнат? Са ангелите. Да, там са ангелите, но там слушаме Словото Божие всички. И е много важно и ние да имаме зрителен контакт с този, който благовести, а и той да има такава възможност да осъществи зрителен контакт с всички нас. При жените склерата е даже по-голяма, отколкото при мъжете. Това не е пак случайно, защото директното личностно близко общуване е неделима част от дадената на жената от Бога роля. Нали, трябва съвсем отблизо да вижда, да определя, да възприема нещата. Затова пък толкова много мъже поети са написали толкова прекрасни неща за очите на жените. То не е случайно. Така. Жените имат на практика по-широк обхват на периферното зрение, отколкото мъжете. Женският мозъчен софтуер позволява да се обхваща ясно с поглед един дъговиден периметър, минимум от 45 градуса от едната страна на главата и от другата страна на главата и по толкова над носа и под носа. Има жени, чието
даговиден диапазон стига до 180 градуса. Очите на мъжа са разположени по-широко от женските очи, а неговия мозък ги е конфигурирал така, че да са пригодени за дългообхватно, това, което наричаме тунелно виждане или тунелно зрение. Нали сте чували за тунелно зрение? Което означава, че мъжете могат да виждат ясно и отчетливо право пред себе си на голямо разстояние, почти като през бинокъл. Жените не могат това да направят. За да успява успешно във функцията си на ловец, на воин, на защитник, мъжът има нужда от зрение, което да му позволява да си набелязва обекта, да го задържа неотклонно в обсега на погледа си и да преследва често доста отдалечени цели. Затова мъжът се усъвършенствал по този начин. Ето защо, например, и съвременните мъже могат безпроблемно да откриват пътя към всякакви отдалечени обекти, но за сметка на това сравнително трудно намират каквото и да било в шкаф, в чекмедже, в хладилник, ако не става дума за бира. Малко статистика. Пътните злополуки с момчета-пешеходци са два пъти повече от тези с момичета. Това са факти. Обикновено момчетата пресичат по-рисково улиците, от една страна, плюс по-слабото им периферно зрение и като резултат рискът от злополуки при тях два пъти се увеличава в сравнение с този при момичетата. Милиарди фотони светлина, което се равнява по обем на 100 мегабайта компютърна база данни, нахлува във всяка една секунда в ретината на всяко око. Нали, това е твърде много информация, за да може човешкия мозък да я поддържа изцяло. Затова той прави подбор, мозъкът ни, и излъчва обратно само тази част от нея, която е необходима за оцеляването на вида. И тук обърнете внимание. Една е тази информация при мъжа, друга е при жената. Тоест, потвърждение на максимата, виждаме това, което искаме да видим. Тези различия в зрението оказват значително влияние върху целия ни живот. Нещо от съвременния ни живот. Жената може да си спести, например, стресови ситуации, ако знае, че мъжа вижда право пред себе си и надалече. Няма да изпада в интересни словоизлияния, когато му каже, еди какво си е, еди къде си в шкафа или в гардероба и мъжа се обажда от другата стая. Няма го. А мъжа пък от своя страна, след като е наясно, че жената вижда така, той вижда така. Като са му казали в гардероба може да положи малко усилие, все пак да потърси точно там, където са му казали, нещата ще се случат. Това звучи като шега, но всъщност е един уж дребен детайл, който всички семейства превръщат с времето и с натрупванията в един сериозен проблем за караници и за конфликти. В тъмното, особено в червения край на светлинния спектър, жената вижда по-добре, но очите на мъжа му осигуряват по-добро зрение на дълго разстояние при стеснен обхват на полето, което означава, че той има по-добра, а следователно и по-безопасна нощна видимост на дълги разстояния, отколкото жената. Съчетано с добре развития център за пространствено ориентиране при мъжете, разположен в дясното му мозъчно полукълбо, мъжът е способен да отличи и определи много точно движението на другите коли, които са на пътя преди него или след него. Жените обикновенно имат затруднение в това.
не могат да преценяват разстоянията пред тях и зад тях на движещи се автомобили. Жените могат да забелязват повече подробности в тъмното, но само на късо разстояние и в широк обхват на полето. Затова при дълги пътувания е добре мъжете да шофират нощем, а жените денем. И сега ще ви разкажа за един експеримент, който е проведен още 1978 година. Той ни повежда в посоката за знаците на тялото, които мъжете и жените забелязват по различен начин. А знаете, че знаците на тялото са един огромен носител на информация или в общуването между хората. И така, експериментът е проведен в една АГ болница чрез и за една английска телевизионна програма с цел да покаже способността на хората да разчитат сигналите от езика на тялото. В това изследване са включени майките, бащите, бабите и дядовците на бебетата в тази болница. По време на престоя на бебетата в болницата са заснети поредици от 10 секундни клипове на плачещите бебета поради различни причини плачещи. Когато майките на бебетата гледат клиповете без звук, обърнете внимание, става дума изключително за визуална информация. Повечето от майките успяват бързо да отличат серия от емоционални състояния на децата си. От глад и болка, тъчак до колики и умора. При татковците. По-малко от 10% могат да отличат повече от две емоционални състояния. А тук има една голяма въпросителна в тези 10%, че дори и там резултатите с голяма вероятност са следствие на налучкване. Над 80% от бащите обаче с гордост заявяват, виждайки клипчето, бебето плаче за майка си. За да се провери дали възрастта оказва влияние върху резултатите, са включени съответно бабите и дядовците. Почти всички баби са постигнали от 50 до 70% от резултатите на майките. Обаче, мнозина от дядовците дори не са познали собственото си внуче. Експериментът е направен и с еднояечни, при бебета еднояечни близнаци. Там дядовците са били на 100% неспособни да отличат едното близначе от другото. Кое-кое не е ясно. Докато обаче 98% от жените, майки и баби, почти не са изпитали трудност в това упражнение. Проучванията във връзка с езика на тялото разкриват, че при това общуване лице в лице, невербалните сигнали предават 60 до 80% от информацията. Звуковите знаци предават 20 до 30% от информацията и само 7 до 10% от информацията се предава през думите. Надявам се, че сега, докато мълчите, всеки от вас си мисли за проблеми вкъщи, в които нещо малко казано се е превърнало в нещо като голям скандал, след което
Единия дига рамене и каза: е, какво казах? Тук само мога да добавя, че от собствения ми опит професионален, тези проценти са точно така. И това го наблюдавам при всички клиенти. Обаче, когато го държите в ума си, с времето се научавате да разчитате много повече на невербалната сигнатура, отколкото да се хващате за думи. Много често ми се налага да, като изслушам двойка, да кажа: а защо се хващате за думите? И те са даже изненадани. Е, как така? Думите. А то всъщност зад тях стои много, много, много друго нещо. И това другото в повечето пъти е точно обратно на онова, което е казало. Пресен пример от днес. След като еди какво си се случило, докато били на гости една двойка, се прибрали вкъщи и започнало някакво несъгласие по някаква тема, прибирайки се вкъщи, продължили темата вече в разгърнато състояние, докато стигнали до момента: щом така, ти си намери мъж. И отговора: ще си намеря мъж. И отива в другата стая, като че ли там ще го намери той мъж. Ако ги вземете само тия две изречения, щом така, намери си мъж, това е директна заявка: напускам те, приключвам. Другото: ще си намеря мъж, е директна заявка и аз се отказвам от тая връзка. Ти не си тоя, от когото имам нужда. Нали, ако гледате само това. И за да дойдат при мен, те се хванали точно за това. Казвам: можете ли да ги повторите тия неща по начина, по който сте си ги казали? Ама точно! Кой къде стоеше, какво правеше, как изглеждаше, с каква височина на гласа говореше, точно ми ги изиграйте. Така, да, не можем. Защо не можете? Защото тогава тия думи не са били заявка за намерение, а са били говорене на гнева. Той казал еди какво си на масата, пък тя разбрала еди какво си, пък ела сега ще ти кажа вкъщи, ти така ли ще говориш? Ето го. Това е говорене на гнева. Но ако бяха разчели тоя гняв, изобщо нямаше да вземат толкова насериозно тия две изречения, че да стигнат до семейна консултация. Дадох ли ясен пример колко са важни невербалните ни знаци и колко могат да ви помогнат, упражнявайки се в това да ги разчитате? Чули сте, че казват жените детектор на лъжата? Нали го знаете този израз? Тоест, че жена малко трудно ще я излъжеш, защото той е широко обхватен сензорен апарат, който е при жените, да виждат много и да разчитат много и много бързо да правят тия мозъчни връзки. Просто Бог го е вложил като необходим. Той не е бил за да компрометират мъжете, когато, да речем, закъсняват и казва: бях на работа, пък тук гледаш някакви руси косми по сакото или някакви други сигнали, които много ясно показват, че бе, то, че е било работа, било е, ма къде и какво. Нали? Това всичкото показва само, че е добре по принцип да не се използва лъжа. Ако му е крайно наложително на един мъж да излъже, или да го прави в епистоларна форма, или на тъмно.
за да не може да се вижда как изглежда и всичко останало. И тогава вече пробвайте. Може да ви се получи, може под одяло, може изобщо има версии това да се случва. Да. Жените, когато лъжат, казват мъжете, че нали, те са перфектни, винаги жена може да те излъже и така нататък. И да, и не. Ли, зависи за какво ще лъжат. Не е невъзможно също да бъде отчетена лъжата и при една жена, защото именно тая сигнатура, невербалната, трябва доста опитност, за да я владееш. В смисъл да не се изкажеш, нали? Да не се издадеш през нещо за нещо, за което лъжи. А когато две жени се лъжат, е тогава вече темата е съвсем друга. Защо тогава жената, да говорим за библейската история, беше излъгана от змията толкова лесно? И първо беше тя излъгана, не може. Ами аз не знам дали е била излъгана или просто по силата на свободната й воля е решила да постъпи по този начин. Това не мога да кажа. Да, змията казва лъжа, но жената избира дали да приеме тази лъжа. Нали? Жената имала свободна воля и е могла преспокойно да каже: да, сигурно това е вярно, което казваш, но на нас Бог ни е определил да бъде така и така. Нали? И ние ще се съобразим с неговата воля. Тъй че не знам дали става дума да е излъгана по наивност и по невъзможност да прецени. Това не мога да кажа. Ами той първо не я си избрал. Първо жената си избрал. Така че... Добре, мъжът пире мъж. Така че всички можем да бъдем излъгани и всеки ден ни боже нашия враг. О, така, да. Че... О, да. Това така, е без... Това е... Разбира се. Разбира се. А въпросното семейство християнско ли е било? Кое? Това, което беше при мен. Да, за... Номинално. Моля? Номинално християнско. Кръстени хора, но не практикуващи. Или тези, как се казва, празнични християни. Нали, Коледа, Рождество, Великден и именните дни и цветница. Добре, други въпроси. С другите сензори нататък ще вървим. Виждате, че се уморявате, така че ви е много повече да се продължи. Ако имате въпроси, да. Само да обобщим... Има ли друго? Добре. Само за да обобщим, че правилно съм ви разбрал. Насоката, която вие водите тези беседи, са как познаването на нашето собствено познаване, устройството ни като биологически организъм, би могло да сведе до минимум такива неприятни ситуации, за които и... Да, би могло да сведе до минимум и на практика свежда намалява в много голям процент причините за проблеми между мъжете и жените. Причините за проблеми. Защото възниква нещо, което ние наричаме проблем, но в генезиса си то се корени именно в непознаване. От много години насам никак не се гневя, като чуя от спалнята, нали, гласа на Отец Христо: къде ми е, еди, кое си, не знам си какво. Съвсем спокойно казвам: не, еди, кое си място. Няма го, хайде провери пак. Но това не ме напряга. Докато в първите години, като ми зададеше такъв въпрос, ставах като звяр. Ето, не виждаш ли, тук е това чекмедже, така, така, така. Ама то не може да говори. Не може да говори, да си каже: ето, тук съм за мим. Тоест, абсолютно възможно да се избегне. Напълно възможно. Да, в някои случаи обратното. И обратното го има. Да, има го и обратното. Но и едното, и другото, когато се отчита, то не е от нежелание, не е насочено срещу другия. Няма за идея, аз сега ще тормозя другия, като ще го ръчкам за щяло и нещяло. Не, наистина, представете си го, схеми, гледайте в интернет, напред-назад, има толкова много...
снимков материал, който може да се види. Какво е периферно зрение, какво е тунелно зрение? И едното и другото имат много предимства. Но ние не гледаме предимствата им, ние по отношение на човека до нас се хващаме за недостатъка на едното или на другото. Ама не може едно нещо да е перфектно във всичко. Значи, като е добро периферно, то не е добро тунелно. Като е перфектно тунелно, то не е добро периферно. Значи няма как. Вижте, то е малко и философски въпрос в крайна сметка. От коя страна ще поглеждаме другия човек? Ние хубаво ще го опознаваме, но от коя страна ще гледаме това, което опознаваме? Ще гледаме силните му страни и ще сме благодарни, че са такива, или ще се зачекнем за слабостите и ще му вадим душата всеки възможен случай, защото това на него биологично му е слабото място. Ми то на нас, жените, биологично много неща са ни слаби. Просто е по-скоро от биологичните особености, които вие споделяте за хромозомите и така нататък, това как това е води до особености на характера на мъже и характера на жената, което вече да и в духовно отражение да има предимства единия, предимства другия, т.е. предразположеност. Да. И това, които да научим и да се познаем. Ще ги научите на следващ етап, защото различната мозъчна функция е в съчетание и с различни хормонални нива. Едни са при мъжете, други са при жените, или както казваме, нали, химия. Химията е различна. И комбинацията на различни мозъчни процеси, различно функциониращи мозъчни процеси с различни химични нива, дава и различни резултати. Различна настройка, различно отношение, поведение различно. Та така. И още други сензори имаме, които са ни в различна функция. Те също дават още обогатяване на тези различия. Нямате въпроси повече? Вариантите са два. Или нищо не сте разбрали днеска, или всичко сте разбрали. Истината може би е някъде по средата, както винаги. Или чакате да спрем камерата, за да си кажете. А, да. Айде спрете тази камера вече днес. Богородице Дево, радуй ся, благодатная Мария, Господ с тобою. Благословена ти жена и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила си